Baik, baik, baik. Baik, baik, dah. Я самичък, мамо, сега. Айде самичък. Или искаш само на татите да правиш? Да? Вкусно ли беше? Кажи какво яде? Лазаня. Яде лазаня. Искаш ли още лазаня? Не искаш. Дай на тебе. Иди, брат. Ой. Ой, каша. Кой се смее, бе, мамо? Ой, каша. Дай на тебе. Не стей на тебе вече. Дай. Не ме хъпи. Дай хлеб. Не отиде хлеб. Не ме. Това не е студено, не е ли? Не, това вече се такова. Това е... Някакво много близко. Айде, чао. Кажи, Стефчо, кажи чао, мамо. Чао, чао. Чао, чао. Кой се закачаш пък сега? Не, ти мапки на ти. Не мапки. Ти. Айде, чао.